Историята на място, където смелостта е оставила своя знак. Тук, край бреговете на Тунджа, се е издигала крепостта Дабилин. Щитът на средновековния Ямбол. По тези стени са бдели стражи. Тук са се събирали защитниците на града. Тук се е решавала съдбата на Ямбол. Когато османските войски достигат тези стени, градът не се предава. Повече от 3 месеца защитниците на Ямбол удържат обсадата. По-дълго дори от падането на Търновград, столицата на Второто българско царство. И макар вековете да минават, паметта на Ямбол не изчезва. Северната крепостна стена и стражева кула бяха възстановени. И Дабилин отново се изправи над Ямбол. Тази крепост е културна ценност от национално значение. Жива връзка с нашето минало. Пламъците ще събудят тази памет. Нека пламъците разкажат това, което тази крепост пази с векове.